как сте машини. Днеска ще гледате видео на една много моя любима игра. И главно ще цъкам мултиплеер. Не знам колко компетитив е това, защото сингъл игрите всеки може да ги цъка. Няма да има пушки, няма да има патрони. Ще играем с меле оръжие, така че ще го видите. Kill confirmed. Body drop. Spectre. Consider all contacts hostile. Ще ги бием с торбата, машини. Той изобщо даже не успя да види какво става. We've taken control. Above, commencing surveillance operations. Бим ги с турбата, е, братан. Sentry awaiting orders. Your sentry has been disabled. Yeah, ела тук. Турбичката 8-0. Бим ги с турбата, е, машини. Мале, не може да ме оцели, бе, брат. Куча на исляма. Е, то се успя. Поряза 10-1. Не чешим ги с турбичките. Турбичките. Опа. Не успях да... Много на хана. Мале, стая турба, брат. Your strike team has exited the AO. UAV 50% high check. Слагаме тук. Първи сме. Как се чува как бием с турбата? Е, не успях, избяга. Колко стана? 33-3. Ама той има килове и от това. И от специалистите. Е, пускаме втори. За малко. Голяма лудница, не знам. Hostile care package inbound. Hostiles have destroyed your sentry.
Порядък ме готова. 42-4 с турбата. Дайте пак Firing Ranger. А така, гласувайте за Firing. Вижте с кое ги бием, мъжи. Бием ги с турбата, левел 3. Тая турба е пълна с кеш. Те лефнаха. Ще ги чакаме. Е да влезе още един. Ето го е спектъра с турбичката. Спектран. Kill confirmed. You're outside the wire. Get kinetic. We're winning this. Къде избяга това? А, успях! Успях! Найс! Това ще можем? Какво става, машин? Ела, ела. А те защо идват така, е? Аааа, вземи го. Добре, добре, той отмъсти с приклад. Найс. Браво, браво. Яко. Не мога да го оцеля. А така, фърля брадвички. И аз трябва да сложа брадвичката между другото. Брадваната. Малко по... UAV established overhead. Опа. Не дей така. UAV perimeter established. Angels 10. Заслепих ги обаче. Спектрана. Ей, добре, добре. Alright, alright, съгласен съм, съгласен съм. За малко машина. Попри си мерника, братан. Ела, ела. А така. Кой е другия? Килна, килна. Фърли си мазна гранатката. Мазно, мазно. 18-6. Пак сме. Смок,
става, братан. Добре, бе. Добре, добре, поряза. Само не пипай с ентрито, ей. Enemy UAV above. Не пипай с интрака. Опа, отключваме скинове. Добре бе, вижте го как са. А, това е с това. Добре, добре. Хареса ми тук. О, пръснаха го. Нашите го пръснаха. Признай го. Опа! Що става? Всичко наред ли? Здрасти! Hostile UAV circling. Пръснахме ги пак. Това от предната игра. Значи първия техния сме го килнали 10 пъти, втория 9 пъти, третия 6 пъти. Той тък му е влязал и той е веднъж. Другия е лефнал. Нашия 16-10. Нещо се карат тук в чата. Порим ги. Бориме ги. Спектра? А така. Смъртта е стар приятел. Тук отясно ще е минем с турбичките. Турбичките. Треднаха ли ти, бе? Не успях, не успях това. Усетиха. Тук ще е, малко трудно ще е тук между. Той е много адекватен, какво се случва? Някакво меле стана така обаче. Е, аз бягах точно срещу него. Опа. Опа. Я да видим тия, ще можем да им влезем в група. Една и тоя. Вижте го, той е презарезда. Дай! 9-3. Пак сме first place. Отново! First motherfuckers.
Jo, warte, warte. Kosta! Kapani, brat! Brtan, kapančita! Tukaj je presa, presa, brtana, presa. Niske da puskamo od imata. Той се опита тук да барикадира нещо обаче. Да. Вижте го. Иска да прави мизери. Hostile lightning strike targeting active. Hostile lightning strike incoming. О, идват ракети. Къде са ти, бе? Взехме двама обаче. Айде, стига си кампил. Стига си кампил. Ела, ела. Искаме UAV да ги виждаме. Disruptor going out. UAV energy levels 50% depleted. Ела тук, момче. Пак съм първи. Той усети нещо, обаче. Дебним, дебним. За малко. За малко машинки. Първи сме. Някой остане. Той нищо не можем да му правим. Така че оставаме го. Опа. Опа. По-лека, по-лека. Леко се не усъреш, баце. UAV above commencing surveillance operations. Strike team awaiting orders. Добре, добре. Пускаме strike team. Дни ги приключваме. Още малко и свърши.
dogs on you. Hoppa. Hoppa. Hello. No, you bitch. Think twice before trying that again. Не левнаха обаче, респект. Ето го пак спектра. Номед calling in lightning strike. Яко, яко. Спектъра е брутален. Сигурно ще го нърфнат. Приключи наказанието с турбата. Надявам се да ви е харесал. Не знам какво е чувствата килват постоянно с някаква турба. Беше яко. Аз се изкефих. Ще има още Call of Duty клипчета. Ще ги качам от време на време. Пишете в коментарите дали ви харесват. Ако не ви харесват, също пишете. Абе, всичко. Благодаря ви, че гледахте. И чао от мен.